сладкото го спираш, защото сладкото храни раковите клетки и да няма пак разсейка така, нали, на ракови, макови такива неща. Типа има ли яко захарта с това? Да, аз буквално спрях сладкото и не знае какво е сладко няколко месеца. Даже той вещество, дето ти го бият на ямарато, разбрах, че... Тук един... Контраста, да. Да, контраст ли. Кое е било яко захар, било бъчкано с захар. Сигурно, за да могат и те веднага раковите клетки го дърпали и те като ги светнели, тогава виждали как е проблема. С технология. Това нещо не го знам, ама може да не те, ама аз не може и така да е. Сега не съм се интересувал спрямо контраста какво е. Значи те не ти далха нищо. Не, просто... И ти вече настроя гласа да четеш, да гледаш. Да, почна да се информирам, защото все още продължаваш да се бориш един вид, нали? То няма как. Да. Защото ако спреш да се бориш, ти буквално си пътник. Да. Тук вече играе ролята на психиката. 80% от всичкото е психика, другото е хранителни добавки, храна и така нататък. Да, ама за хората, които не знаят. За хората, които не знаят, те просто като чуят раки се предават и психически всякаки заминават. Защото той почва организмът да се бори, нали, след химията, да се бори и ти като не му помогнеш да го засилиш. Точно това е. Странно, как няма казва доктор. Точно това е. Аз после започнах с Сашето, с нашия лидер. Да, добре, че не се занимаваме с нашата компания, ама и хранителни добавки. И Сашето тако се навика тайфичка, почва направо да пише мета про, брат.